Какво ще донесе след себе си решението в Република Турция, църквата Света София в Истанбул да стане джамия? Нека да разделим този акт на два аспекта, на две плоскости. Повече от очевидно, че вътрешно-политическата плоскост е водеща. Мотивът е вътрешно-политически, тъй като ние виждаме почти консенсусно е становището на турското общество и, нека да кажем, турския политически елит. Всички основни политически партии, включително и най-силно опозиционно настроените спрямо Ердоган, подкрепиха това решение, което очевидно е начин за мобилизация, вътрешно политическа мобилизация. Това число най-вече за Ердоган, който очевидно в момента не се радва на една стабилна икономика. А и още нещо, неговата държава, неговата външна политика, ето вече втората плоскост, е в дисхармония с множество християнски държави, като се почне от Франция, като се почне от Съединените американски щати, но най-вече Гърция. Или, нека да кажем следното, това е както инструмент външно-политически на Ердоган, така и вътрешно-политически инструмент, за да покаже, че той седи здраво на краката си, може да налага своето решение, своето мнение, въпреки че в момента той практически воюван и то активно на четири фронта. Нека да кажем, става въпрос за Ирак, за Сирия, за Кипър и особено за Либия, там където нещата наистина не върват в най-добрата посока по отношение на Ердоган. Така че това е добре обмислен факт, добре обмислена стъпка от страна на Ердоган, макар че самият генезис, самата поява, самото зачеване, според мен, е буквално преди около година, когато се състоя един предизборен митинг по време на местните избори, който буквално по време на предизборният митинг в Текирдаг на няколко километра от българската граница, един от присъстващите беше този, който подхвърли подобен тип идея, въпреки че това нещо е витало винаги, въпреки че много ясно се знае, че става въпрос за силно предизвикателство към един исторически акт на създателя на модерна Турция, Кемал Ататюрк. Да, това щях да попитам и дали всъщност решението Света София да стане джамия е символно за свидетелстване за реисламизацията на Турция, че държавата е избрала да тръгне по този път и дали окончателно пък не слага край на традицията на кемализма в Турция? Вижте, кемализма не може да бъде изкоренен на отмах, тъй като това е генезиса на новата турска държава, включително и тази, върху която в момента седи Ердоган, която управлява Ердоган. Нещо повече, ние виждаме в самата армия негова много ясно очертани няколко тенденции и едно от крилата, една от тази тенденция, това е кемалистското. Въпреки че с този акт, много сте прав, се налива вода в мелницата на антикемализма. Да, наистина, това е един акт, който подсказва, че тенденцията, която е избрал Ердоган, е очевидно ислямистка и че той не би се посенил да преработи, да анулира един акт, който съществува вече 86 години, т.е. управляват тази джамия си стопаниса по начин, по който е казал създателя на новата турска държава. Това е повече от очевидно. Папата в една своя неделна литургия изрази загриженост за ставащото със Света София в Истанбул. Реагираха и Руската православна църква, и Гръцката, и Вселенската. Кои от тези реакции ще бъдат най-крайни според вас и къде ще има най-голямо напрежение? Считам, че най-крайните реакции са в Атина. И мое мнение е, че за съжаление борбата или по-скоро ответната реакция по отношение на този акт е най-вече в политическата плоскост. Най-вече се тълкува като начин за формиране на външна политика, не толкова като религиозен акт. Ако трябва да бъдем честни, дори в Атина експерти, местни експерти, обвиниха гръцкото правителство, че не прави достатъчно, за да се противопостави на това, което направи Ердоган преди няколко дни. Да, наистина, множество църкви, включително нека да кажем, че макар и не на ниво църква, в Вашингтон също имаше една силно негативна реакция, но забележете, става въпрос за държавния департамент Майк Помпео. Така че в конкретния случай ние имаме политика, която в някаква степен е облечена с религиозни одежди. И патриарх руски, и вселенския патриарх, и папата естествено. Всичко това обаче е много нюансирано. Защо? Защото в конкретния случай става въпрос за политика. Става въпрос за смачкване или по-скоро категорично посочване на червен картон на едно положение, което съществува още в 1454 година, когато турците превземат Константинопол. И всъщност това е
акта на подчиняване, политическото подчиняване на патриаршията на Византия. И това е много силно послание към правоприемника на държавата, която е днес, това е Гърция. Така че плоскостта е политическа и моето лично мнение, че всичко това се вписва най-вече в много острите взаимоотношения Гърция-Турция през последните няколко месеца. В България политически групи в Народното събрание и депутати също изразиха загриженост към ставащото. Липсва обаче като че ли активно говорене от страна на Българската православна църква. Там как бихте оценили този избор? По същия начин, пак искам да спомена, политиците, политиката, политическите субекти са онези, които са доминиращи, те са водещи. А църквата, включително и в България, е тази, която догонва. Това е политически акт, нека така да го кажем. Политически акт и виждаме, че в целия хор от гласове, които са негативно настроени, се усещат нюансите. Някъде са радикални с Атина, а нека да кажем следното, че колкото отиваме към периферията, по-далеч от конкретното местоположение, напускайки региона, толкова се наделява загрижеността, безпокойствието, което само по себе си дава всъщност и сила на решението на Ердоган, подкрепен консенсусно от всичките свои така политически съратници или политически опоненти.